Сега е време за времето. През цялата нощ продължиха опитите за спиране на разпространението на големия пожар, който избухна вчера следобед в късния следобед над Стара Загора. Горят десетки хиляди борови гори. През нощта тежка техника от Мини Марица изток започна да прави просеки, за да се спре разпространението на огъня към курорта Старозагорски минерални бани, към вилни зони в района и към село Пряпорец. Още в първите часове на пожара в гасенето се включиха доброволци, които успяха да спасят къщи. Огънят обаче погълна няколко постройки. За овладяването на пожара се включват още хора, включва се и подкрепа по въздуха. Четвърти ден горят пожари в Сахар. Стихията обхвана над 110 000 декара площ. Това е най-големият пожар в България от години насам. В общините Ивайловград, Тополовград и Свиленград е обявено бедствено положение. Огнената стихия засегна и домовете на хората, а огнеборците и през днешния ден се опитват да локализират и ограничат бушуващите пламъци. За пети пореден ден продължава битката с огъня в Средна гора между общините Калояново и Хисаря. Там пламъците погълнаха над 20 000 декара гори, лозови масиви, ниви с жито и сухи треви. Силно засегнати район около село Иван Вазово. Пожарникарите все още обработват единични огнища. Сега по темата ще говорим с Ники Василковски. Здравей, благодаря, че си тук при нас. Ти често ще шегуваш, че времето е по-важно от политиката, само че този път за нещастие май се оказа прав с не толкова забавен контекст. Какво да, се случва и между другото искам да отбележа нещо, което наблюдавам напоследък, като се катеря по планините. Аз доста често го правя. Има на доста места туристи, които са се изхвърлили фасове, които оставят незагасено огнище, да речем, в по-ниската част на планината, но все тази. Нали? Това е много опасно. В тези най-горещи дни, когато температурите дори и в ниските планини са около 30 градуса, има вятър, който много бързо една искра от тук може да я хвърли на километри, това нещо е изключително опасно. Но... изключително важно послание. Да, напомня ми на шофьорите да спрат да си изхвърлят фасовете през прозорците, особено когато пътуват покрай пътища, на които има сухи треви отстрани, така също се запалват пожари. Кажи ни обаче какво се случва в страната. Вчера погледнах цялата карта, е огнено-червена. Огнено-червена. Можем да погледнем всъщност не само за днес. Две седмици напред прогнозата, а тя е за доста високи температури, поне днес, утре и в други ден. Тук е момента да кажем, че според народните вярвания, това са горешниците. 15, 16 и 17 юли, когато са най-високите температури. И има между другото едно поверие народно, което казва, че в тези дни не се изнася огън от вкъщи навън. Много хубаво са го казали хората. Демек, стойте си с огъня вътре, ако горите въобще нещо. Мъдрости от опита, да. Да, не се изнася. Опасно е, действително опасно. А иначе, можем да погледнем, сега ще видим една симулация на горещата вълна, която премина над Балканския полуостров. Погледни този целият район, който обхваща Балканите. Това са температури, които са с 10-12 градуса над обичайните за района нива. Нещо, което други години, други лета сме го наблюдавали над Испания и Португалия. Сега обаче интересното е, че там последните седмици е по-хладно, отколкото в момента на Балканския полуостров. Имаме ли обяснение за този феномен? Обясненията са цикличност, не е нещо по-генерално. Разбира се, с цялата тази схема, конфигурация атмосферна е свързан и феномена Ел Ниньо, но при всички случаи, да, прогнозата дългосрочната беше за доста горещо лято. Това нещо го наблюдаваме. Сега, ако се върнем на погледа две седмици напред, можем да видим и предстоящия грамотевичен период, който също е особено опасен. Не за друго. Кога започва сега той? Той започва в четвъртък още. Обхваща дните от четвъртък до неделя, като така по-засилена грамотевична активност най-вероятно ще има петък и събота. Показвам го не за друго и ясно е, че можем да очакваме градушки, кратки, интензивни, следовени дъждове. Но другото, в планината, една мълния често е причина за пожар. И то доста опасни пожари в най-високата част на планината. Там, когато пламне пожар, той е изключително труден да бъде загасен, тъй като терена е трудно достъпен. Виждаме го в момента по пожарите из България. В планината пожар се гаси изключително трудно. Най-вече заради труднодостъпния терен, вятъра, който ако тук е умерен, то в планината е доста силен. И така. И винаги е необходима и някаква помощ от въздуха. Може би това е момента да благодарим на българските пожарникари, които и в този момент продължават да се борят с стихията.
Надяваме се, че хората, които се занимават с екипировката и с финансирането на екипировката на българските пожарникари, ще си вземат бележка и ще видят какво правят нашите момчета. Аз много искам да доживея момента България да разполага не само с хеликоптери, а и с самолети, които гасят пожарите. Виждаме в Гърция, в Португалия, в Испания, в доста европейски държави. Самолети, които действително тонове вода могат да хвърлят в една огнена точка и много бързо да се справят с някой, с един пожар. Ами логично, имайки предвид, че всяка година си говорим за пожари по това време. България се намира в такава тематична зона. Имам чувство, че за всичко друго има пари в тази държава. Говоря към политиците този призив, а за най-важните неща няма. Толкова трудно се преборихме за линейки, които да спасяват хората в планините. Можем да се преборим и за самолет, който да гаси пожари. Може би това е един... Ето сега, като си говорим след малко за политика с експертите, може би това е един от разговорите, който трябва да хване. Вместо си говорим глупости, да тръгнем да решаваме малките неща. Имаме ли време 20 секунди имаме, да погледнем разбира се, да, какво ще е времето през август? Тъй като предполагам много хора са така нагласили отпускарските си планове. Ако погледнем симулацията на европейския метеорологичен модел, август отново ще е топъл. Отново температурите ще бъдат от 32 до 37 градуса, разбира се, с известни локални колебания, т.е. по-топло от обичайното. Очакваме юли да достигне някакви рекордни стойности, най-вероятно ще е най-топлият в историята, но по същата схема и август ще бъде доста топъл. Няма, може би, да има чак толкова високи температури, които ще наблюдаваме днес, утре и в други ден, но все така топъл месец с минимални валежи. Добре, ти откакто седни, може би няма нужда повече от картите да говорим. Аз обичам да се разхождам. Добре, разхождай се, заповядай. Както се занимаваш обаче с времето, имам чувство, че всяка година говорим за този месец ще има температурен рекорд. Този месец ще има температурен рекорд. Особено последните години за всеки един месец говорим това и то се случва. Наскоро прочетох един анализ на Междуправителствената експертна група по изменение на климата. Записал съм си го, че е доста дълго. Който каза, че след 5 години нещата могат да бъдат критични. Една дистопична картина се рисува. Наистина ли е толкова тежко положението? Не го виждаме с очите си, но... В този ред на мисли се сещам и за един друг анализ, който пък показва, че след 50 години климатът в България ще е много сходен с този на Израел. Тоест, забравяме за 4-те сезона. Да, високи температури. Според мен истината е някъде по средата. Със сигурност нещата вървят към затопляне, наблюдаваме го, вървят към повече аномалии. Това, което всъщност най-ни притеснява нас тук по тези географски ширини, са аномалиите, които стават все повече. Когато вали в невероятно големи количества за кратко време. Когато гърми експлозивно с хиляди мълни в някаква така ограничена територия. Когато имаме жега, тя е опустошителна жега, каквато наблюдаваме и в този момент. Ето тези големи амплитуди, големи аномалии, може би ще зачестяват в следващите години. Нещо, с което определено не бяхме свикнали. Добре, кажи ми, август месец стана ясно. И възможно ли е да се направи прогноза за ще имаме ли циганско лято? То ще бъде ли така с такива сериозни горещини? Това, което можем да кажем с относителна сигурност или голяма степен на вероятност е, че август, видяхме го и по прогнозите на европейския модел и другите модели го показват, август е топъл. Т.е. очакваме като цяло едно топло, горещо лято, по-горещо от миналото. Сега, за циганско лято прекалено далече да правим такива прогнози, но при всички случаи лятото в тези му параметри ще се задържи до по-късно. До по-късно имам предвид, ще започне и доста топло есенния сезон. Добре, много ти благодаря. Ники Василковски ни беше на гости. Говорихме си за екстремните горещини по българските и въобще по европейските терени. Продължаваме с една друга жега този път в международната политика. Първо публично появяване